Седнете удобно в поза с кръстосани крака. Изправете хубаво гръбначният стълб. Съберете палци и показалци в джнана мудра. Поемете въздух и издишайте. И произнасяме звукът Усетихте ли вибрацията и трептенето на звука? Да, това продължава 2 минути. Поемаме въздух, като въздуха започва от корема към диафрагмата и най-накрая към гърдите, като накрая гърдите не ги движите много, защото не е добре. Поставяте езика си в единия край, там където се намира назолабиалната гънка. Оттам въртите езика към средата на устната, оттам рязко го слезете и казваме свичката бла. Не е много силно, така че само вие да го чувате. След което отново се връщаме към поемането на въздуха. Издишайки, произнасяме сричката го. Задържаме въздуха 2 секунди, след което произнасяме сричката да. И за финалната сричка поставяме ръцете си на слънчевия сплит. Ря! Методът благодаря има релаксиращо действие. Правете го по всяко време и на всяко място. Хариом!